Още на следващия ден Калин се свързва с дъщеря си по телефона и прекъсва своята командировка. 16-годишното момиче се уговаря да се срещне с баща си след училище, близо до квартален магазин. Ето го, идвам. Тате! Какво е толкова спешно, бе? Оф, тате, направо... Що не си на училище? Сега ще ти кажа, що не съм на училище. Петя, здравей. Здрасти. Как си, мило? Здрасти. Мамо, пак с нейните глупости, направо не знам. От 4 месеца без работа. Как така без работа? Ми без работа е. И аз научавам. И къде е, ходи? При Мирослав в бара. Всяка сутрин излиза, оправя се за работа. Миро Берман? Да. Е, какво прави там? Не знам. И ти изключен телефона, не можех да свържа с тебе. Получих смс-а. Защо не отиде в нас? Веднага. Отидох. А Обена беше там по халата, шампанско и беше без гипс. Ето тя е свидетел, отидохме двете. Какъв халат? Да. И като какво попитах... шампанско? Даже съм я заснела. Как така без гипс? Ето виж. Ти с нея ли беше? Да. Никой няма право да се държи така с дъщеря ми. Ще идва в дома ми, когато пожелае, ще седи колкото иска. Най-малко приятелката ми може да й дава колко време да седи, кога да дойде, да идва ли или да не идва. Това няма да остане така. И те изгони от къщи? Да, каза, че това е повече не е мой дом и да си махам. Тръгвайте с мен, двете. А мама? Сега ще се оправим с нея. Майка ти ще се оправим после. Качете се, твоя. Половин час по-късно тримата пристигат пред офиса на Калин. Момичетата остават в колата, а Калин е твърдо решен да получи от Албена обяснение за поведението си. 38-годишната жена работи от една година като секретарка във фирмата му. Върнах се от командировка заради тебе. Защо? Защото тази ръка не съм сигурен, че е щупена, нито тази. Не така. Защото? Какво става? Защото дадах ти работа, дом, добра заплата, а ти как ми се отблагодаряваш? Какво съм направила? Какво си направила? Лъжеш ме, правиш ме на маймуна. Защо? Как съм те излагала? Защото дъщеря ми идва от дома и те моли за помощ, а ти затръшваш вратата. Тогава тази ръка не беше счупена. Престани. Видях го много добре, децата са го заснели с телефона. Как можеш да вярваш на една такава пикла? Как няма да вярвам на дъщеря си? Тя ще идва вкъщи и ще спи когато реши. По което време реши. Ти и ти не си добре. Тази, която ще каже кога ще идва и кога няма да идва. Ти не си добре. Затова моля те, вземи си нещата и напусни. И живота ми, и работата ми, и изобщо не искам да те живя. И дома ми. Събери всичко и откъщи. Ти не можеш да живееш без мен. Дадах и дом, заплата, отношение, работа. Какво повече иска от мене? Всичко, каквото може да пожелая, го имаше. Поднесено на тепсия. Обаче, както дъщеря ми се изнесе от вкъщи, къщата потъна в мизерия. Детенството ми липсва. Не мога да живея така. Живейте си с твоите лиго и си бъдете щастливи, моля, разбираш? Не ме карай да ставам по-груп. Напусни. След като гони Албена от работното й място и от дома си, Калин осъзнава, че бившата му съпруга има нужда от помощ и решава да я покани вкъщи на вечеря. В началото Кристина се съпротивлява, но след като разбира, че Албена не живее вече там, се съгласява. Е, здравей! А, добре дошла! Здравей, как си? Бива, здравей. Екстра! Здрасти! Какво правиме? Свинско с гъби. Айде, ще вечеряме. Супер. Точно само на време. Само да се събуя. Събувай се, настанявай се. Веднага ще нападнаме чиниките. И на масата кой скачаме. Кой го е готвил? Айде сега ми кажи, че ти си помагала. Пията да не са. Някой ли чакаме? Не. Не? Аз ще видим. Здравей. Здрасти, чек. Какво става? Опа, какво няма става опа. Тук? Виж, защо си дошла? Кажи ми, защо си дошла? Да си взема нещата. Нещата са ти ги опаковал. Чакай малко. 5 часа след като се разделихме. Някаква игра ли играте? Не, няма игра. Значи това, че тя не може да се оправи с живота. Абена. Трябва да се разделим, така? Приключихме с теб. Аз знам, че сме приключили. Тя е виновна за нашата... Слушай, давай, не, ти изчекайте. Значи това, че ти не можеш да се оправиш с живота, защото ме си... Ти насам, сега се връщаш. Чакай, виж, събери си нещата. Всичко съм ти събрал тук. Ако нещо съм пропуснал, утре ще го донеса значи в офиса. Разбира? Какво значи това? Какво значи не мога да се справя? Аз съм голям човек. Какво е казала? Какво сте говорили? А нищо не сме говорили. Но не си казала за това, че съм останала без работа. Да ти без работа ли си останала? Какво? Излъгах Кристина, че не знам, че е останала без работа, защото като я познавам, знам, ще се засегне и ще стане и ще си тръгне. Какво е става на Даниела? Направо не знам. Защо е казала на баща си, че аз съм останала без работа? И той чак се прави, че не знае. Това са глупости, той със сигурност знае.
Виждаш ли какво става? Какво съм направила? Как ти те знам? Нищо не си направила. Айде, махай се пъти. Работа тук. Значи с тебе ще се видим. Мога да виждаме. Да се видим. И да се видим. Да мълчиш малко. Айде. Да, за това, че ми изгонят работа. Да. Ще се видим в съда. Виж, ако нещо има, повече да ви виждам. Не те искам тук да те виждам повече. Довиждане. След тежките разправи от предната вечер, на следващата сутрин Калин закарва Даниела на училище, след което отива в офиса си. Малко по-късно при него идва Любомир Байчев, дългогодишен клиент и приятел на Калин. Това посещение обаче ще се окаже поредното изпитание за бизнесмена. С нашата работа съвместната ми идваш да видиме размерите всичко. Какви размери? Е, какви размери? Човек, сериозно, аз нищо не знам. Албена, нищо ли не ти каза? Албена. Значи, виж, приятели, моля те си... Кажи, добре, да си кажи ми какво точно е станало. Капаро. Ами аз си капаро и дадох. И това не знаеш. Капаро си да. Не мога да повярвам. Тая Албена, кой знае какви ще ти ми е причинил. Те първо ще ги установявам. Да взима капаро от клиентите и то от Любо. С този човек работа толкова години, никога не съм му взимал капаро. Кой знае още какви ми ги е причинил. Виж, виж колко е там капарото, всичко ще ти възстанови. Просто искам, ще не искам да те губа като клиент, искам да продължиме да работиме с тебе. Затова искам да ти обясня нещо, което по принцип не те каса. Изгоних я вече. И хубаво си направил. И хубаво си направил. И сега ще имам явно проблеми, трябва да проверя още с колко хора е процедирала. Аз не съм единствения, бъди сигурен. Значи аз просто... си бях гласал пълно доверие, въртеше да. Офиса тук. Най-вероятно е взимала капаро и от други хора. Моля те да ме извиниш още веднъж. Добре, се, добре. Аз също искам да работиме заедно. Също искам да работиме заедно. Аз съм сериозен бизнесмен, знаеш. Още веднъж, моля ти се, прояви разбиране, ще оправя всичко. Абсолютно. Ако казваш, трябва виж адвокат, нещо... Лично юрист. Аз ще дойда ти взема размери и ще продължиме да работим. Добре, добре, приятелю, радвам се. Още веднъж. Всичко хубаво. Извиняй. Чао. Не ми е работа, но се радвам, че Калин изгонил Албена. Тя не е подходящия човек за него. Лъгало го е много и се надявам, че ще си намери много по-добър партньор. Даже го посъветвам да се обърне към адвокат, към юрист, за да си разплете всичките интриги. Калин приема съвета на Любомир и си уговаря консултация с адвокат, без да подозира, че тя ще му е необходима по друг, по-важен въпрос. Прибирайки се по-късно вкъщи, Калин се натъква на нов проблем. Даниела има новини от майка си. Говорих с мама днеска, някакси много притеснена. Звъни, дай да извъннеме спешно. Ма какво е толкова стана? Не знам, нещо много притеснена. Чакай, ще извъннеме. Ето, веднага набираме мама. Ще я чуеме. Ти май по-притеснена от майката. Ето. Ало. Ало, здравей. Какво става, Кристина? Искала си да ме чуеш? Ами да, всъщност мисля да ти се обадя. Нещо спешно ли? За какво става въпрос? Да, може да се каже, че е спешно. Ами тук имам малко така ни притеснения, ни, как да кажа, не притеснения, ами затруднения. И мислях да поискам така една известна сума пари от теб на заем, разбира се. Добре, дай по същество. Да. Каква сума става въпрос? Ами така, около... 4-5 хиляди лева, не повече. Кристина, за какво са и 5 хиляди? Тя има ли си представа колко пари са това? Звучеше много притеснено, явно има нещо друго. Ще направя всичко възможно да разбера. 5 хиляди са много пари, не мога да ти кажа от днеска за утре, няма как да ги осигуря. Да, ама може ли така по-бързичко? Добре, виж, ще ти звънна утре, ще видя какво мога да направя. Да. Утре ще ти звънна и ще ти кажа какво мога да ти отдела. Да знам, аз задължително утре трябва да се чуем. Нали? Но трябва да ми обясниш точно за какво сте тия пари, да, какво става с тебе. Притеснително няма, просто спешно сега трябва да ги набавя и така. Добре, утре ще се чуем, няма проблем. Утре задължително okay. Ще се обадя, да. Добре, okay. Дочуване. Не знам за какво и трябва тия пари, обаче няма да позволя да ги получи. На следващия ден Калин и Даниела отиват при Кристина, за да разберат какво толкова спешно и се е случило. Част от отговора става ясен още пред входа на блока, в който живее Кристина. Двамата се натъкват на скандал между Кристина и нейния хазяин. А за какво се разправя? Питай го, той какво, някакви сметки ми държи, аз тук нещо трябва да правя. Не си плащал найема първото. И второ, аз си бях предупредил да освободим апартамента за една година. Това е най-последния. Не последния. За няколко месеца не е плащала.
Не съм плашена. Не си ме предупредил. Не си забравила съм сега. Може как можеш да забравиш е, да си платиш найма, бе, момиче? Не моля да пълна всичко. А що не забравиш да дишаш, а? Е, ся... Ся! И какво се е случило пък толкова? Е, сега ще изчакаш да определиме нещо, някаква благодата. Да... И ще оговориме там, кога ще... Проблемите са с това. Да освобождава апартамент и... Е, как ще го освободя? Добре, ако платиме найма, няма ли... Не, аз... Може ли да? Не. Вие кога сте предупредили? Преди 3 месеца. Преди 3 месеца. Преди 3 месеца дадох и време. Не е вярно, че преди мене. Къде ще живееш сега? Ами не знам къде. Ми ще се оговорим. Ще клошарстваш ли тук? Какво? А? Не е вярно. Сега си го кое не е вярно? Кое? Ще да. Кой ще ти плаща найма? Къде ти е парите? Еми си го плати, ме. Аз лично съм ти помагал. Да, ми забравила си някой сега сметки. Да, вземем от нас. Естествено, че ще вземем от нас. Няма да оставим на улицата. Ама това на нищо не припечатва. Ама не се разбереме с хазяина. Тук ще отсрочиме някакви... Кой се разбереме? Ми не знам. Има ли някакъв вариант? 3-4 седмици ни остаете поне да оправим нещата. Не, не, това е последното решение. След 3 дни апартамент трябва да е свободен, оправи се. Как така след 3 дни трябва да се изнесе от апартамента? Та моята жена луда ли е, бе? Тя какво си е мислила толкова време? След минута тримата се качват в жилището на Кристина и Калин е потресен. 45-годишният мъж отказва да повярва на очите си. Апартаментът прилича на склад за отпадъци. Калин вече е убеден, че бившата му жена е загубила контрол над живота си и има нужда от помощ. Какви са тия работи? А, чакай. А, нищо, не. Към чакай малко, бе. Какво е това просрочено, бе? Какво е това просрочено, бе? Айде сега остави тука. Ма какво тука? Остави тука, бе? Дай тука да видя, бе. Ма какво се робиш там? Какво роба? Леле, кабелна. Ток. Ма не телефон. Ми разхвърли нещата, аз съм си ги подредила тука. Нещата, бе? Какво? Дай ми сега тези неща. Ти къде живееш, бе? Ма подредила съм си ги, защо ти си подредила? Ти не си плащала с ма месеци, е какви са тия неща, бе? Ма това са стари, просто не съм ги преместила. Парно, абе. Ама това не съм ги преместила, това са стари това, сметки. Предупреждение, ето ти за найма човека известието. Ти, абе, ти къде се намираш, бе? Това за найма. За това ли ти трябваха парите? 5000, за това ли ти трябваха? Кажи ми честно. Не точно. А за и какво? За други неща. За какво? Кажи, казвай. Ами за един бизнес. Какъв бизнес, бе? Какво разбираш ти от бизнес, бе? Ей, не само аз. Значи, кой? Еми, кой? С Миро... Това бизнес? Гледай, гледай, какво правиш? Това бизнес ли? Не, с Миро, ще правиме, да. Сто бармана ще шумига така. Мама, ти сериозна ли? Ми, какъв бизнес мога да правиш ти с един барман? Какво ще правите? Еми, ще отваряме букмейкърски пункт. То ще ме направи... Букмейкърски пункт? Да, и ще ме прави управител. Кой ще ви пусне такава ванта на вас, бе? Ти знаеш ли колко ама сте защо? От лицензите? Ми той знае какво как защо? Да прави. Как защо? Кой знае, бе? С 5000 ли ще отворите пункт, бе? Е, не са само 5000. Ти акъл имаш ли, бе? Не са само 5. Дъщерята има повече акъл от тебе, бе. Ма не са само 5000 лева, има ли събрани пари. Откъде са ти 5000? Еми малко назаем съм взела от приятели. Заем ли си взема? Еми взела съм да му помогна и аз. Да му помогнеш? Ами ти поне даде, ти как му ги даде? Така ли му ги даде на ръка? Не. А какво? Мисля, че някакви разписки там. Какви разписки? Давай разписките, дай да видя. Колко си му дава? Стой да ги погледна. Та жена ми, моля да толкова наивна, бе, толкова просто като малко дете. Как може някой като и заговори миличко, тя се разтапя и край, почва да лети из облаците. Как си я мисли тази работа? Естествено, че са измамили. Какво друго да направят? Като я виждат каква овца и това ще направят. Ще се подиграват с нея доколкото могат. Стига сега. Ти гардероба ли живееш ми? Какво ще се занаш? Ами не знаех какво да облеча. Сега съм си оставила там дрехите, като излизах и... Търси ми разписките ми, ми дай. Няма ли тук? Виждам шкафа. Няма тук в шкафа, не са в шкафа. Всичките неща седат тук, днес ги преглеждах. Не. Днеска съм си ги подреждала и сега ми разхвърля. Това подредено ли? Кое му е подредено? Ми не знам къде са ми разписките, няма ги. Взел ги е! Взел ги е! За какво са му на него те? А как за какво са му? За да не ти върне парите, за какво? Не как, нали ще правим нов бизнес? Бизнес, бе, човек. Ти си толкова наивна, че направил. Ето, виж, казвам ти, дъщеря ти има повече къл от теб. Ми не е тръгвай. Къде да ходим? Как ще ходим при него? Как няма да отидем? Тръгвай! Как си представиш? На какво основание ще ходим при него? Да си вземем разписките. Да си взимаме разписките. Ох, ми не знам. А сега, като се замисля, Калин, както ми го обясни, той не си не може да е прав все пак. Той има бизнес, разбира повече. И не можах да ги намеря тези разписки. Какво става? Дали наистина ще ги намеря? Дали пък наистина не съм измамили?
Трябва да идем наистина да проверим. Ще го послушам Калин, пък дано да не е така, както казва. Минути след това Костови пристигат пред заведението, в което работи Мирослав. Влизайки вътре, Кристина забелязва, че Мирослав разговаря оживено с съмнителен мъж. Двамата бивши съпрузи се опитват да се приближат максимално, за да чуят за какво става дума. Сякаш воден от вътрешно чувство, Калин решава да направи запис на разговора между двамата мъже. Здрасти, Кристина. Здрасти. Аз идвам да си ми върнеш парите, които ми взе. То с тебе какво? Този с мен. Е бившия съпруг. Бе, тебе не съм те питал да говориш, бе. Така, ти не ми обяснявай аз какво да правя. Бе, бег от тук, не си правен отворен. Искам си парите, които ми взе. Бе, бег от тук. Май, какво правиш, бе? Бе, гусло. Слушай, ченце, дай ми разписките така. Ти разписките с парите, които ти взе. Какво това? То какво си мисли, бе? Идва ми някакъв тапанар тук, ще ме заплашва с полиция. Па тая, простата, какво ми го води тук? Имат късмет, че са ми дошли на работното място. Ти разписки, дръж се гърто, не може. Е, няма разписки. Не си ги изгори, сега ще ги намериш. Бе, бе, спал тук, полиция, бе. Е, какво? Къде да отидеш? В полицията. Е, бе, какво ще кажеш? Бе, дай, Ренат, вземи си разписки и се махай тук. Нещастници. Нали си ги изгори? Не искам да ви виждам. Стой. Нали нямаш разписки? Ари, изчезвай тебе. Стой малко. Няма какво се да изчезвай. Прове всичко ли е така, как трябва? Да. Нямало разписки, а? В момента, в който разбра, че съм го заснел, как си говори там с някакъв съмнителен тип за стоки и там, не знам си какво, аз въобще не можах и да ги чуя, добре, че имам клипчето, веднага обърна посоката. Още на следващия ден Кристина и Калин имат консултация с адвокат, който внимателно изслушва двамата бивши съпрузи и след като задава няколко важни въпроса, е готов да ги посъветва за по-нататъчните им действия. Слушам ви, какво мога да ви бъда полезен? Ами, жена ми, бившата ми жена, е била измамена от някакъв съмнителен елемент. Подлъгал я, щяли да отварят букмейкърски пункт, тя да стане управител, да се разправила с цялата дейност на пункта. Излъгал я, тя да стане спонсор, дава му някаква сума, да сме по-конкретни 5000 лева. Добре, че все пак разписки е искала, за които се преборихме да ги вземе. Колко разписки? Ами ето имам тези за две разписки. Не знам дали ще свършат работа. Това са за две отделни суми, нали? Ами, всичко е написано вътре. Някакви общата сума други е... доказателства, свидетели, ами, които да могат да дадат показания за тези неща? Друг има няма свидетел, само аз мога да дам показанието, но мен ме е страх да правя това нещо. Той е доста опасен човек, според мен. И тази измама, която направи, мисля, че... Нека да оставим сега притесненията на страна. Това, което имате като възможност по закон, е да се подаде съобщение за извършено престъпление в прокуратурата. От това, което казахте и от така представените разписки, има данни за извършено престъпление и измама. То, разбира се, трябва да се разследва, но ако бъде повдигнато обвинение, ще се търси налагането на наказание на това лице. Много ми беше притеснено какво ще се случи, но добре, че се получи така, че дойдохме при адвоката. Посъветваме. Успокоих се, че мога да си взема парите обратно. Не се притесняваме. Но... Варианта да вземем парите, какъв? След като има минаме по реда, да се... има шанс, нали? Това има, има основание. Трябва, разбира се, да се провери неговото имуществено състояние, да. Но има основание за претендиране на парите. Ами, много благодариме. Бившата ми жена е много наивна. Не мога да проумея как въобще е дала на този човек каквото и да било. Той изобщо не сява никакъв респект. Това е нещо неразбираемо за мене. Дори малко дете няма да го направи. 3 месеца по-късно наказателното производство срещу Мирослав е в ход. Прокуратурата е повдигнала обвинение срещу него за измама в големи размери. Оказва се, че Кристина не е единствената излъгана жена. В продължение на няколко месеца, прилагайки една и съща измамна схема, Мирослав е успял да вземе повече от 30 000 лева от 4 доверчиви жени. Въобще не очаквах, че така ще се развият нещата. Моите грешки се надявам да не се повторят вече. Доволен съм, че Кристина се съгласи да свидетелства срещу Мирослав и се надявам той да си получи заслуженото и повече да не може да измами никой. Дали ще вземе парите или не, съда ще реши. 2 часа по-късно съдебният процес приключва. Прокуратурата доказва, че Мирослав е извършил измама. Той получава 3-годишна ефективна присъда и е задължен да върне парите на всички пострадали, които е ощетил.
Да. Много съм доволен от... Благодаря ви, още чакате. Ти какво правиш? Кукуица така. Чакай, как ще ми следиш, бе? Подскачай така. Мирен, бе, Мирен. Защото ме измамиш. Ти долу ти просто, бе. Знаеш, какви пари ще направим? Ще направим, къде ще ги направим те пари? Ти ни взе всичките. Какви пари съм ти взел? Всяк ти върна всичко, бе. Господин. Да, а да другите, къде си ги взе парите? Какво става? Успокой се. Ще обжавам, никакви пари не съм взимал. Ще обжавам. Господин, съветвам ви като адвокат. Представете си това поведение. Защо сте осъден да не повдигнем обвинение за лишаване и за телесна повреда. Заповядайте. Много се радвам, че делото приключи така. Радвам се, че мама вече си е вкъщи и се надявам някой ден с баща ми да се съберат вече официално и да сме едно щастливо семейство, както преди. Няколко седмици след процеса, парченцата с чупено семейно разбирателство сякаш са залепени. И Костови отново седят на масата като едно семейство. Калин приготвя вечеря за дъщеря си и за бившата си съпруга. Вече всичко е наред. Ето, си намеря сега работа. Всичко ще се оправи, няма вече имаш да мислим... Имаш ли нещо предвид? Ми, мислим, ще търся така познати приятели, но ще си намеря 100% сега. Има работа. Ще си намеря ли? Как мислиш? Еми, трябва да си намеря. Намеря. Добре, слушай, знаеш какво предлагам? Какво? Така и така изгониха Албена. Работата потръгна. Явно тя бая клиента изгонила. Ако искаш, може да дойдеш при мене. Ще вдигаш телефона. Това е чудесна идея. Ще започнеш като секретарка, ще ти давам хубава заплата и ще видим какво ще излезе от цялата работа. Ами не знам, аз... Какво, не можеш да дигаш телефон ли? Ами не знам. Аз така те подведох с тези пари. Добре, сега ще провериме дали ще продължиш да ме подвеждаш или ще се справиш. Ами това не е много предложение, но ще се радвам. За Кристина, Калин и дъщеря й са най-важните хора в живота й. Даниела е щастлива, че родителите й отново се разбират добре и че постоянно й показват, че са до нея. Тя се надява, че един ден отново ще се съберат. Но дали това ще се случи, е твърде рано за прогноза.